Da, să ia și Grime 2 vs 2 și 20. Așa. Și mă link pisanetul za njegovia kanal. Da, za njegovia, ako me kaže kak da go pravim, ale? Da. Zagubili smo jedin pati, smo pičeli, tka če... Okej, ako lagma malko, това je što mi pišet, no skoro še spred spoko. Да, не, не, не. Балон, ще взема балон много по-добре. Аз имам инферно. Инферно тавър, инферно. Не бе, ако съм тъп, бе, човек. Ма по-добре е това. Зап или рокет? Дрязна. Зап. Да. Ти почвам. Стигай, бе, Викторе. Сега заради Виктор не мога да ми се приебе играта. То това ли ти пише? Mm-hmm. Аз съм такова тема на групата. За да не ти пишат, нали? Бах ти пекта. Нали? Чове. Тя много слаба. Абе, тихо сега, защото мога да ме обърнат. Това е късмет. Май направиха грешка. Опа! Фаго е. Опа, добре, супер. Те, с какво ще ги спрем? Оф. Пека, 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 пека. А, така, да, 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 да. Инферно сега, инферно по средата. Уни, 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 биха на човек. Дали набиха, дали направиха тъчдаун. Ся. Е, не трябваше. О, фак! Не трябваше, е вот. И двата екзекюшенера умряха. Виж арчерката, виж. Е. У нея пази. Дети двата атака. Я в някой им пусна. Добре. Само тя да не набия, че нож плача. Така. Имам чувство, че тя ще набият. Ясно. И той така бахти ботовото ще набият. Но тъпо ще набият тя. Той, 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 той. Да, спирам. Няма биха на.
брат. О, фак. Що набиха ти, бе? Много тъпо набиха, бе. Заби. Ще плача. Заби дият. Верно ли заби, бе? Не, бе. То с ти се казваш. Бра. Те бах му разреш те. Аз мога да отрежа някакви части. О, фак, бе, скъп. Оф, кой ще взима той? Де, знам, че е аз. Избирам тия, които ме кефят повече картите. Така. Окей. Надявам се да чува тема, между другото. Може, ще го видя на клип. Абе, той да не се чува. О, Мега Найт. 100% ще се чува, човек. И лавата. Бързо, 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 пускай лавата. Дай Мега Найт! Бах ти майката, човек! Ще го сложа на тъмнила, ти ще го сложа на тъмнила. Кое? Е, тая част. Ах, човек, направо ще умра. Ако искате да видите и неговата част, смисъл, неговото преживяване, с какви карти е взел, може отидете да го видите, смисъл, долу ще му има канала. Ей, човек, ти ако набият пак. Не. Ай, стига е. Стига е, брат. Бах ти побъркайте. Те са бах ти болните. Добре, давай, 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 давай. Дай, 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 дай. Айде, бе. Пак нещо подобно да направим. Гей го той. Скок, айде. Те как убиха само балона, но... Ако беше останал един скелет, представяш да ги бим. Нали? Пак скелета! Не! Пак е те! Явно... Явно това ще е края на този клип. Надявам се ви харесал, дайте лайк, абонирайте се на моя канал. И за... Emo BG Gaming. Аз бях HeroBG. Това беше Emo и чао.